Нещо прочета откъс от книгата 15-то на юни. Беше юни. Наближаваше най-магическата нощ в годината. Всичко започна заради огнеплуващата планина на Черния остров. Отначало само паляха сажди, после се чу тътен и земята се пропука. От към морето дойде вълна до небето. Поток заля Муминската долина и удари всичко в пълна тъмнина. Муминското семейство оцеля на покрива и тогава се появи опасна безръчна къща. Стълбищата извършваха от въздуха, всичко беше от картон, дърво или гипс, подът се въртеше, а от най-тъмния го се ножеше един основен смяк.